Слава да бъде на името ти, Господи. Благодарим ти, че ни събираш и тая вечер молитвения дом около Твоето име. В Твоето име сме събрани и те молим да погледнеш на нас, Отче Святи и Праведни, през кръвта на Твоя Син, през жертвата на Божият Агнец, да ни простиш всички грехове, неправди, беззакония, престъпления, отстъпления. Помогни ни с пълна сериозност да идваме при Теб и да си даваме сметка пред кого стоим. Амин. Да помним пред кого стоим. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Господи, идваме с нашите нужди, с нашите проблеми. Идваме с проблемите на нашите роднини, нашите близки, на наши приятели. И затова те молим да чуеш молитвите ни и да отговориш според нуждите на всички тия Твои чада. Който има нужда от изцеление, молим за изцеление. Който има нужда от утешение, молим за утешение. Който има нужда от изобличение, молим за изобличение. Който има нужда от спасение, молим те за спасение на душите. Господи, помилвай ни. Ти знаеш, че денем и нощем викаме за нашите роднини, за нашите приятели. Чуй нашите немощни молитви и привличай всички наши приятели, роднини и неприятели към Теб, да Те познаят, да Те намерят и да намерят вечния живот. Молиме Те тази вечер да ни приближиш по-близко до себе си. Молиме Те, Господи, да ни дадеш сила това, което четеме, не само да го четеме, но и да го изпълняваме на дело, за да не бъдем забравливи слушатели и забравливи говорители, но да бъдем внимателни изпълнители на Божието Слово, което е живо и деятелно, в което има дух и живот и което е Бог. Слава да бъде на името Ти, Исусе, Сине Давидов, слава Тебе, Отче Святи и Праведни. Слава Тебе, Душе на истината, Душе Святи, дойди между нас и ръководи това събрание. Посети ни свише отгоре, изпълни ни със силата си, изпълвай ни с присъствието си. Имаме нужда от Твоето посещение, защото Твоето присъствие е пълнота от радост. То ни дава увереност. Укрепва вярата ни, надеждата ни, укрепва и любовта ни. Изпълвай ни и докосвай ни, Господи, за да знаеме и да бъдем твърдо уверени, че Ти си с нас, Ти си в нас, Ти си при нас и ще бъдеш с нас до свършека на века. Века не е свършил и ние вярваме и знаеме, че Ти си с нас и си сега посред нас. Чуй нашите немощни молитви, чуй нашите немощни хваления. Помогни ни да Те хвалим с дух и с истина, да вярваме и да изповядваме с дух и с истина и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да стоим в пълното и чисто Христово Евангелие, за да опазим вярата до край и да наследим вечния живот, който Ти си обещал на всички ония, които Те обичат. В Твоите ръце оставяме душите си, духовете си, телата си, домовете си и църквите ни. Господи, молим Те за пряка директна намеса за събитията в България, да смамреш всички, които желаят злото на България, които желаят паркотия в България, които искат да размътат водите в България, да от това да печелят и да ловят мътна вода риба. Тия човеци ги изобличи, разкривай ги, изобличавай ги и наказвай ги, за да дойдат до покаяние и да бъдат спасени и техните души, защото Ти скърпиш за всяка
провалила се душа за всяка душа, която пътува за вечния ад. Молиме те за мир в София, молиме те за мир в България, за мир в Израел, за мир в Йерусалим. Слава да бъде името ти. Молиме те за мир в Европа, слава тебе, благодариме ти. Кланяме ти се и те величаваме, Свята Тройце, поклон на името ти. Амин. Мир Духа Си, мей.
navam dite. Mi navam dite svrci nam, sati se utrčani nam. Kad to odrasta
11 глава от първото послание на Светия апостол Павел до Коринтини. Бъдете мои поддържатели, както съм и аз на Христа. Похвалява ви, братя, че ви помните за всичко и държите преданието тъй, както съм ви ги преданията, тъй, както съм ви ги предал. Искам да знаете още, че глава на всеки мъж е Христос, а на жената глава е мъжът, на Христа пък глава е Бог. Всеки мъж, който се моли или пророкува с покрита глава, засрамва главата си. И всяка жена, която се моли или пророкува гологлава, засрамва главата си. Защото е все едно, като да е обрасната. Ако жена не иска да се покрива, нека се стриже. Ако пък е срамотно за жена да се стриже или пръсне, нека се покрива. И тъй, мъжът не бива да се покрива главата, защото е образ и слава Божия, а жената е слава на мъжа. Защото не мъжът е от жената, жената е от мъжа и не мъжът е създаден за жената, жената за мъжа. Затова жената трябва да има на главата си знак на мъжова власт над нея заради ангелите. Но все пак нито мъж без жена, нито жена без мъж бива в Господ. Защото както жената е от мъжа, тъй и мъжът е чрез жената, всичко е от Бога. Разсъдете само по себе си, прилично ли е жена да се моли Богу гологлава. Нали самата природа ни учи, че е безчестие за мъж, ако си оставя коса. Но ако жена си остава коса, то е чест за нея, понеже косата е дадена вместо покривал. Обаче, ако някой иска да се препира, ние нямаме такъв обичай, нито Църквата Божия. А по това, което ще говоря, няма да ви похвалявам, понеже не за по-добро се събирате, а за по-лошо. Защото първо чувам, че кога се събирате в църква, се явявали разцепления, помежду ви, защото до нейде и вярвам, което до нейде и вярвам, па и трябва да има помежду ви разцепления, за да изпъкнат достойните между вас. Но тъй, както се събирате заедно, това не значи, че ядете Господната вечера, защото всеки бърза да изяде преди другите своята вечера. Тъй, че един остава гладен, а друг се опива. Нямате ли си къщи, за да ядете и пиете, или презирате Църквата Божия и засрамвате ония, които са немотни? Какво да ви кажа, да ви похваля ли за това? Не похвалявам. Аз приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете ящи, това е моето тяло, за вас преломявано, това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв, това правете, колче пиете, за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той.
Затова който яде този хляб или пие чашата недостойно, Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господни. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Затова, ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. Защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А видейки така съдени от Господа да се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. Затова, брате мой, когато се събирате на вечера, чакайте се един други. Ако пък някой е гладен, нека яде вкъщи, за да се не събирате за осъждане. А останалото ще нареде, кога дойда. Амин. Амин. Така, известна ви е тази глава 11, много често се чете на Господната трапеза. Но тук има един проблем между семействата на вярващите, защото не се спазва точно тая наредба, че глава на семейството е мъжа, глава на мъжа е Господ. И обикновено милите сестри след женитбата започват да се опитват те да станат глави на семейството, те да станат глави на мъжа. А това не е от вчера, това е още от Едемската градина. Ева повярва на дявола, че ако не послуша Бога, ще стане богиня, ще стане като богове, ще стане като богове. И така, в такива семейства, където жената е мъжа, както се казва, Христос го няма. Христос го няма, защото тя е изпъдала Христос от главата на мъжа си, тя му се е качила на главата и в това семейство не може да има. Не може да има това, което трябва да има. Бог да бъде в това семейство. Бог да бъде в това семейство, разберете го, сестри. По-надолу говори за покривалата на жените. Ние знаем, че много църкви хвърлиха покривалата, считат, че това е тегова, излишна тегова. И тук, като се счита, че покривало на жената е косата й, обаче не е покривало, а точният превод на гръцки, косата на жената е дадено не за покривало, а за облекло. И затова преведено е на български покривало, но е за облекло. И затова питам, косата на животните, на овцата, косата за какво е дадено? За покривало или за облекло? За облекло. На котката? За облекло. Перушината на главицата за кой е даде? За облекло. За облекло, не е за покривало. Но така е преведено покривало и те се фащат за това покривало и край. И ние няма да... Ами това си е ваш проблем. Това е ваш проблем. Не се покривайте. Но ние ви казваме, че нищо лошо. Сега тая нощ Господ ми говори, събуждаваме 3-4 пъти, ама с много гневен такъв тон. Много християни се явяват пред мен нечисти. Разбирате ли нечисти? Знаете кой мъж е нечисти, коя жена е нечисти. Когато сте неразположени, не се явявайте пред Бога. Нечисти! Защото ангела не може да бъде там, където има нечистота. Също където има грях.
На масата, на която се отслужва Господна трапеза, не трябва да има нищо друго. Исус казва, ако некой пренесе некакъв товар през храма. Разбирате ли какво става? Да. А ние на масата слагаме там, нали, всеки това слага. GSM, оне слага тетрадки, други си слага шапката и нещо друго. Нищо, освен кръвта. Ето, и тук е сега Исус казва, това е моето тяло. Не, не е тяло, то е символ. Ема, Исус го казва там на три места в Библията, а тук го казва, повтаря го апостол Петър, че Исус му е говорил и му е казал, това, това е моето тяло, това е моята кръв. Не, това не е неговата, това е символ. Това си е ваш проблем. За мен това е неговото тяло. За мен това е неговата кръв и аз пия неговата кръв. Обвиняват ни и ни наричат човекояци и не знам какви. Да говорят кой каквото иска, но аз съм твърдо убеден, че когато пия от чашата, пия кръвта на Исус. Когато ям от хляб, заедно с този хляб, ям тялото на Исус и то влиза в мен и аз ставам частичка от него. И ние чухме миналия в събота за това, което съм чувал от Амони. Това не е комка, това не е причастие. Ко причастие? Ами как да не е, бе, хора, братя? Защото един хляб, едно тяло сме ние, многото, понеже всички се причастяваме от един хляб. Ами причастие, разбира се. Какво ви боли тая дума причастие? Защото православните казват, че е причастие, то не е причастие. А какво е? Символ. Не, ами тук пише причастие. И затова да изпитва човек себе си. Предната глава, говорихме, нали, в събота, не може да пиеме от бесовската чаша, не може да ходиме на врачки, на гледачки, да проповядваме ереси и други учения и да участваме в Господната трапеза. То може, ама ще получиме шамари. И затова ви призовавам, братя мои, сестри мои, старайте се с пълна сериозност, когато си събираме, огледайте се, очистете се, измийте се и се явявайте пред Бога чисти и святи. За мен има много, много страшни заповеди. На мен ми казва Господ, в моя дом никой да не седа на стола, на който аз седа. Стола, на който аз седа, никой друг да не седа. А това, тая нощ. Защото идват най-различни хора, няма защо да крия, идват мили сестри и като си отидат на стола едно, един кръг под кръг. Тя е дошла, не разположа и седала там. И след това аз седам там и ще се моля за нея. И какво ще стане? Аз се усквернявам. Аз се усквернявам. И обърнете внимание, особено на Господната трапеза. Особено. Ами и така може и иначе може. Ами ние се скарахме с баща ми, ама дали да взема, дали да не. Ами ние с майка ми ще си извадим очите, ама, ама не можеш, ще отидеш, ще поискаш прошка от баща ти, от майка ти. И ние се скарахме с брат ми, ама нема да се карате, за кого се карате? Какво делите? Ниви, нали? Налагате си волята, искате да бъде ваша. И оттам идват проблемите. И затова, ето вижте какво се получава. По тая причина мнозина са болни, даже и някои умират. От това, че не различават Господното тяло. И сами себе си да изпитваме. По-добре, по-добре да не участваме. Аз знам, че брат Количев казва, дявол иска да не участваме. Участвайте, не се притеснявайте. Да, да, трябва да участвам. Ама трябва да си оправя живот. Една моя родина ми казва, че нали, трябвало, дошло време там да се причастивам, ама тя на 82 години, двама стои на краката си, ходила за хляб и те и казали,
на опашката, па-ва-ва, мили да си вземеш хлеб, кой ще седиш тук да висиш? Но една от жените казала, ти къде тръгна да ме изпреваваш там? Колката си, ще се наредиш на опашката. И нищо не отговорила, но отида на причастие. И каза, греших, отива при тази жена, и там тропа и на вратата. Абе, извинявай, вика, аз на опашката, вика, ти подведох там да се, нали, да се скараме с тебе. Моля те да ми простиш. Щом се мислиш за виновна, простено ти е. И като отива, вика, да причастие, отивам на причастие, като пристъпвам към чашата, една светлина ме огря. Тя може да лети, той може да лети. Но щом ти смириш и поискаш прошка, затова огледайте се, има ли човек, с който сте във война? Има ли човек, на който не сте простили? Огледайте се и тогава пристъпайте към чашата. За да не ви поради тая причина много хора да страдат и да взимат недостойно. Освен това, ние проповядваме и предупреждаваме, че трябва да се услужва с вино и с безквасен хляб. Сега, некъде са приели някои църкви, хляба да се меси с зехтин, с оливия. Това са присъствените хлябове в Стария Завет. Присъствени хлябове, от тези имат от тях. Нали, търкалят го там, в зехтин. Други директно отиват от магазина, взимат си един хлеб Добружа, нарезват го на парченце и казват, това е Христовото тяло. А ние знаем какво казва Моисей. Казвал съм го, нямам нищо против. Знам, че брат Христо, царство му небесно, е страдал. Беше 8 месеца в затвора, беше писал едно жарево. Но, за една дума хвасен, нали, Господ го свали от Аво. Аз бех на една господна вечера, когато той каза, аз съм изследвал писанията и съм установил, че хляба на тайната вечера е бил квасен. Защото пише там, взема хляб, а не е вземал безквасен хляб. И в този момент сестра Тинка Галчева беше от лявата ми страна, каза брат Петре, в този момент чувам за тая дума квасен, го свалям от Амвон. Вика ми, иди му кажи. Страх ме. Ти му кажи. И аз отидах, казах му, той каза, не вервам на нейните казваници. Следващата неделя милиционерите го свалиха от Амвона. Но аз забравих за това, което Тинка Галчева. Бех там в окръжния съд, когато ги съдаха, разговарях с началника на Комитета по вероизповедание, господин Цветков, защо сваляте Христо Количев от Амвона? Защото се заинати и не искат да брат си, не искат да подпишат да служат тук на службите. Само те двамата остават. Затова го свалят. Когато ме разпитаха Държавна сигурност, и казват, ние няма нищо против да си събирате, да се молите за болни, стига молните да оздравяват. Така че, нали, партията и правителството нямат нищо против християните и вярващите и аз го попитах. А може ли да ми кажеш къде са братята Количи? Еми в затвора, а защо са там? Ами защото развиват трескава религиозна пропаганда. А, значи, там са заради религиозната пропаганда. И когато, нали, повтарам го това, го казах, мисля, че миналия път, когато ги прочете там съдийката присъдата, вече в голяма зала,
Аз се обадих, бех най-отзад и казвам, и тая е дъщеря на Пилат. Осъждам Димитър Куличев на 6 месеца, Христо Куличев на 8 месеца и така. И аз мислех, че всичко това го прави кой? Държавна сигурност. Кой го прави? Полицията. Кой? Прокуратурата. Съдиите. Те го правят. Антихристите. И отивам в църквата Света София и гледам, или излизах оттам, и гледам съдийката на стълбите. И като ми виде, стресна се и се върна обратно и побег. Викам, ето тая гузна, за това, че прочете това. А кой го свали от табона? Бог! Разбрахте ли? Ето и аз не разбрах, че Бог го свали от табона. А Бог каза на Тинка Галчев, за тая дума квасен го свалям от табона. И Америка, и Европа, навсекъде гърмат, че държавна сигурност го гони, защото развива трескава религиозна пропаганда. Разбрахте ли ме какво става, брати и сестри? Това е така наречената дарба знание. Получаваш информация директно отгоре. И знаеш защо той човек е солен от табона. Защото казва, че Исус е ял квасен хляб. И тогава, когато се замислих и си казах, ама как ще яде Исус квасен хляб, бе? Че тримата евангелисти казваха и настанаха дните на безквасните хляба. И тогава Исус каза на апостолите Петър и Йоан, пригответе ми да ям паската. Как ще му приготвят, когато в Израел никъде няма квас? Откъде апостолите Петър и Йоан, откъде са вземали квасен хляб? Като никъде в Израел няма квас. Защото ако в някой дом има квас, Моисеевия закон казват и този дом да бъде изтребен. Този дом ще бъде унищожен. И аз знам на времето, когато започваха постите, постите се чистеха от блажното, от кваса. Нощовите, дето се меси, всичко се чисти с пепел, от огнището се взима пепел, течерите се мият, за да няма нещо блажно. Така евреите са постъпали с кваса. Кваса се очиства от целия дом. И настанаха дните на безквасни хлябове. И като питаме братята, защо се причастяваме, ми да не бъдаме като евреите, защото евреите се обслужат Господната трапеза с безквасен хляб, а ние да не сме като тях. Еме ние за това ли? Ще слушаме Словото Божие или ще постъпваме да сме като тия или като ние? И така, да внимаваме на живота си, да не би да попадне под осъждение. Ако има въпроси към, може да не сте съгласни. Ако нямате въпроси, днеска е празник. И ще помоля брат Тодор Патриков да ни запознае с този празник, за да имаме представа. Защото някъде пише, понеже не искате да празнувате празниците ви, ще направя празниците ми да ви станат тъжовни дни. Тъжовни дни, какво знаеш? Какво да станат? Мисля, че това беше пророк Осия. Ще се разплача. Ще станат какви дни? На 6 септември какво стана? Отдавиха се в Охрид 10 българи. Портали един кораб. Преди Рождество Христово кораба ви не са потърт. Преди Възкресение Христово загинаха децата от Свищо. Все преди тия празници нещо става в България. Защо? Защото не признаваме празници. Не искаме да ги празнуваме. Не искаме да празнуваме празници. Предложиха на времето
във Великото народно събрание да се работи на Възкресение Христово. И Александър Йорданов беше председател там на народно събрание и каза, а това е голем грях пред Бога. И те казаха, пред кой Бог? И как пред Бог? Кой Бог бе? Има само един Бог. Не е верно. Има много богове. Един на небето, един в сърцето. И покойният Стефан Савов Иричкия стана и каза, колко е жалко, колеги, че двама български професори не знаят, че има само един Бог. И седна. И на Възкресение Христово нали, да работи. И може би ти, дето гърмат трябва по това, по посадите, точно това искам. На Възкресение Христово да работи. За да станем велика нация. Кажи, брати. Това не е толкова въпрос, колко за споделяне, братете, това мисля, ако нещо бъркам, да коригирате. Понеже фаща се всичките, аз съм ги питал и така, духовни хора, пастир, викам ви, защо така, аз съм викам скоро християнин, ама преди се се покрили, а сега жените не се покрият в 50-та църква. И това ми бе сега, жената е дадена покривала. Това е един единствен стих, ти го прочете, 15-ти. А има един куп други стихове, пише, прилично да се моли жена Гологова. И ти го обясня, аз го разбраха, но той не иска да че това е облекло, а не е покривало. И аз кажа, че покривало едно, ако сега е друго. Ако го разбера това, много сестри ще бъдат благословени. Същата дума за покривало е употребена, когато апостол Петър беше на кораба и беше гол. Да. И се покри. И се покри. Как се покри? Защото беше гол. Облече си, облече си облеклото. Същата дума е за облекло. И понеже е така е преведено и покривало. Косата е покривало. Е добре, ако косата е покривало, тук казва да не се стриже, да не се постригва. Знаете, нашите баби, косата е на плитки, е толкова търчат отдолу. Или някой имаше на времето на кост, да видят и тук на главата е такъв, нали, косите. Да не се стрижат. Те се постригали високата момчета и не искат да се покрият. Както искат. Нали, аз казвам това, което съм чул. Сестра Румяна от Самоков, от Грешанската църква, даваха и се точни свитени откровени. Довица беше с две деца, едно по 9-ти клас, другото 11-ти клас. И аз си казах, сестра, на теб много често ти се дават откровени и видени пророчества. Моля ти се, когато ставаш в църквата, покри си главата. Нямам такова убеждение. Добре. Прибира се вкъщи, почва да се моли, застават двама ангели при нея. Един ни показва едно парче покривало и казва покриви главата си, която се моли. Нямам такова убеждение. Не, на ангела казва, че няма. Другият ангел ни казва, в България има само двама проповедници, които говорят пълната истина. Всички други се отклоняват. Това оказва ангел. Двама, които говорят точно по словото. Другите един да угодат на хората. Когато тия двамата млъкнат, върху България ще дойде изтребител. Всички жени, които се намерят по църквите, непокрити ще бъдат изтребени. Тогава тя вземала това парче и го завила. Завила се на главата си. И той казал, не лицето, само главата. Покриването на лицето означава смърт. На друг ден отива на пазара, пазарува нещо и гледа на една сергия, същото парче, бежево парче. Колко струва толкова, взима го и отива масово. Всека първа неделя ходеха в Повишанската църква, само да прокрадам. И я гледам, убила се отгоре, така вързала се тук, бе, какво става, бе, руби? Еми това, така.
Обаче там сестрите от Кобишатка мажи това парцал от главата си. Петър Велев ще ни накара всички да си покриваме глави. Абе, сестри, нема да ви накараме. Аз не ме вълнува това да ни се покрият. Да, ако иска да се покрият. Аз ми казвам тук какво пише. За съжаление, ние за Коле стана нещо страшно с сестра Румяна. Тя беше сънула сън, че на небето написано било с звезди Петър Велев. И тя казала, плъзнемо на Петър Велев, че името му е написано на небето. Извънеш, други звезди, о, Румяна еди коя са, написано и нето. Какво значи? Еми ти си си мислила, Бог ти ми е написано, ребете, Бог ти каже, че и който е написано. Ама дали аз ще влеза? Да ще влезеш ми се. А сега съм сигурен, че тя ще влезе. Аз за себе си не съм сигурен. Аз за нея съм сигурен. Започната проповядба е да проповядва, а да води, щом станаха там промените, вероучение в училището. Тя беше учителка. Един ден, един от учениците от 12-ти клас е изретал тук в Кракри. Секто, ще млъкнеш, няма да говориш на никакъв Бог. И след няколко дни същият това ученик, син на някакъв големец там само. Качва се на мотора, натеква се там с текви, пада страхотна катастрофа, чупи си крака на парчета и мал потират десния крак. Минава една година, обаче те се озловиха там срещу нея. И както си върви през двора на училището, един от приятелите на Лавоче, направо в градите, вади пистолета и застреля. И той е красавец, попускан, защото го обвиняват, че е полен, да обвиняваме. И майка му си бъдеме и плаче, моли си за него, вика, кола се моля, това убие, той ще пише Библията, убийците ще горят в огнето езеро, да се покаят. Ама аз му казвам, а той вика, мълчи, защото и теб ще не застрелят. А кой го е възпитал така? Кой го е възпитал? И моля ти се не говори, защото ще ми застрели мен. А може те вика да се застрелят. Да така ли се стрелят хората? Айде, то не ми харесва и дай да ми търка. И аз съм сигурен, че сестра Румяна е в небето, като мъченица за вяра. И тя остави кръгли сирачета, едно момиче в 9-ти клас, едно момиче в 11-ти клас. Горкова на това убиеци на тия подстрекатели. Но тя е в небето. В другия случай, качвам се в тролея на Орлово и посред лято в най-големата жега една сестра Мария, може някой да я познава, не знам, прати го дали да я познава, в Божия църква ходеше, като се убила, ама се убила цялата. Ай, какво правиш, Мария? Викаш ти кажа, като слезе, къде ще слезе? Викам, ще слезе на Плиска, там ще чакам тия 305 или някой друг. Слизаме ни на Плиска и тя ви казва, сънувах съм. Мария, обичаш ли? Да, Господ, много те обича. Исус, Христос го сънувам, че ви питаш. Мария, обичаш ли ме? Господи, много те обичам. Ще направиш ли нещо за мен? Да. Какво да направя, Господи? Утре си устриши косата. И аз утрита стал, тъп, устриха косата. И си си надолу. Обаче пак сънувам с другата нова. Мария, излез на улицата. Ама срам ме е, Господи. Е, ако те е срам, покри си главата. И от тогава ми се чини. Ако те е срам, покри си главата. Ето, изпълнява се това слово. Обучение. Пътувам във влака.
и на моторет се качва една млада жена, кой си чатата, извади една кърпа, покри си кърпата, извади една библия, почва да чете. И позната жена. И аз казвам, слава на Бога! Една колена, слава на Бога! И към, аз съм християнин вярващ. И разбирам, че вие сте вярващи, отваряте библията. Но най-вече разбирам, че сте християнка, защото си покрити главата. Защото можеше да бъдете някаква дали, академичка, да се интересуваш или историчка, да чете библията. Защото си покрихте главата, съм сигурен, че вие сте вярващи. Убедена ли сте, че трябва да си покрияте главата? Твърдо съм убедена, вика, че бех убедена, че не трябва да си покрием главата. Нямах, така бех възпитан от моите пастири и учители. Но Господ ми говори директно и сега не ме интересува абсолютно никой. Да каже пастир, патриарх, цар, коленичал и покрием. Взема ли Библията? Не ме интересува никой. Ето, и други случаи, моята плавеничка, царство и небесно и дядо. Проби, приви си главата, като се молиш. Нищо няма да ти стане. Вуйчо, нямам такова убеждение. И тя сънува сън, че Господ ми казва, нали, Руми, когато се молиш, покриви главата. И до другия ден си става и вика, гледаме, една това покрива. Руми, но ти не се покрива. Вече ще се покрива. Затова, какво да кажа на всички сестри от целия свят? Попитайте Святия Дух бе сестри, попитайте Господ. Господи, да си острижали, да си поетишали косата синя или зелена. Попитно ли те това? Попитайте Господ, ще ви отговори. Той ще ви каже. Дали, нямате такова убеждение. А нашето убеждение трябва да се покрие с Божието убеждение. И един ден, аз съм ви казвал това случай, 100 минус 20 градуса. Отивам, чакам някакъв превод в младо. И като бе една виелица там, и аз съм се убил с една ушанка, и понеже не бе такова превод, застанах там до спирката на завет, ручно завет, и започнах да се моля. Почнах да си се моля там. И като се завърте някаква вирушка, и като ми гръбна шапката, и като е понесе, и се търкане надолу шапката ми, учиш целите да си покрият зърните. А ти защо се молиш с шапката ми? Разберете ли, това е неуважение. Неуважение на Бога. Това е най-малката заповед. Да покриеш жените. Най-малката заповед да изсваляш шапката. Дали, три пъти бех в Германия, дали по служба, там по работа, по заводи, по предприятия, по изложби, да дойде някой началник, директор, идва да говори с мен, веднага си сваля шапката. Но те е так, добър ден, почва ви да говори. Веднага си сваля шапката. Това е уважение към човек. А ние не можем да уважаваме Господ и се молим с шапката. Може да има изключение, ако човек е болен. Ако му е правил операция на главата, не може да свали шапката. Брат Христо има друг въпрос. Не, това не е въпрос, те споделям, ако нещо бъркам да бъда коригиран. Да? Два стиха, чак публично. 18-19 стих пише за разногласията. Ако това, което що се говори, няма да ви похвалявам, понеже, защото чувам, че когато събирате църква, се явявали разцепление помежду ви, което до не е вярно. Па и трябва да има помежду ви разногласия, за да изпъкне достоинството между вас. И си мисля, че църквата, нали, древността е била една. Различни градове да събирали се на събора, обаче сега са се нацепили на различни вероисповедания. Аз тази дума деноминация не я много обичам. Различни вероисповедания. Дали са изпълнени тия стихове, където са разделени църквите?
Според мен това става просто отделната църква, отделното събрание. В отделната църква, в отделното събрание има хора, които ще се натигнат да се отдават бъркоти в църквата, ще се постараят да правят отщепление и Бог допуска тия нещата, за да се види кои са достойни и недостойни. Нали, ние сме свидетели на такива, как се качат в църквата. За съжаление, аз такива, нали, не го казвам, че някой от тях съм ги пъдил направо. Имаше една сестра дойде, разголена, тук седи през рамки и аз си казах, излез си се, облечи тук и тогава ела. Не, аз да излезе път да воля, викам. Вън, напускай, напусни, ти ще отговаряш. Напускай, аз отговарям, вън. И ми се обаждат после брата и сестри, даже от чубира. Много добре направи, че изпади. Много добре. Какво отнася тя? Какво отнася с тая разголена жена вътре в църква? Какво отнася в църква? Много знае. Нали, е, ядосък се, викам. Аз знам, че мъжа я изпадил, затова те изпадил мъжа ти, защото не слушаш нито мъжа, нито, просто никъде не може да се намери църква, където ти всички са лоши, само ти си добрата. И сега ми се обажда от телефона, живее в някаква вила, много е закъсала, мъжа е изгонил, ама аз знам историята, да ще изгони мъжа, защото тя се е намерила някакъв приятел и живее по милите там. И кой мъж търпи така, за какво? Дали, молете се, ще се молим. Ще се молим, ама апостол Павел, ако има блудница или блудник между вас, изолирайте го, отделете го. И така, че се отнася брат Христос за отделната църква, нали, ние говориме сестрите да се покриват, но остават няколко сестри тук и казват, няма да се покриват. Не се покривате. Това е ваш проблем. То е противно на единомислие. Е, ма, има единомислие против Божието Слово. Не може да има единомислие. Ако направят събрание и решат да гласуват, да гласуват, Божието Слово няма да се промени. Да. Сега казаха ви на мен, чух, нали, че са гласували по грешанската църква, дали хляба да бъде хвасен или без хвасен. И брат Димитър Куричев е вземал един, а те са ги писали, гласуването е било налично. Аз еди кой си, съм убеден, че трябва да бъде хвасен. Той е вземал едно такова лище на негова родина и казал, това лище Бог ще ти го покаже в съдния ден. Ти по моята воля ли гласува или по друга воля? Бог ли каза да бъде кваса и хляба или каза да бъде без кваса? И това ми казаха и сестри Куличев. Димитър Куличев е ставал на събрание. Не може да гласувате. Али? Исус казва, покайте се. Да гласуваме, дали да се покаме или да не се покаме. Точно, да. Ма не може да гласувате. Ма не може да гласувате. За съжаление, научих, че в Баптистката църква и там се гласували. И там се гласували и гласовете са повечето да бъде гласен. Отиваш ли Тобружа, нареждат ли в парче, няма проблем. Няма проблем. Всеко нещо има значение. Сега има написан, има предали. Благодаря, че пазите предалията, както ви ги предадох. Да. Защото протестантите ви казват, няма предалия. Как няма? Ето тук го казва апостол. Благодаря ви, че пазите предалията така, както ви ги предадох. Има предалия. Има предалия, питката за хляба да се меси. Или от довица, или от девица, които не живеят сексуален живот. Това е предание. И то се спазва по много църкви. По много църкви, или вдовица, или девица. Но понеже бехме към Божия църква, нали, заедно бехме с брат Евгений, и там пък се молят.
кой да носи питката, кой да беси питката. И става една сестра и казва, сестра Мария да беси питката, след това става, сестра Иванка да беси, след това не знам кой. И брат Евгений. И той човек каза, еми, какво да прави сега? Не може Святия Дух да каже Мария, па Иванка, па Стоянка. Святия Дух ще каже една, да увеси пет. Ами айде, вика и трите отивите да увесите пет. И аз се молих и казвам, Господи, кой да меси пет? И чух властен, ясен глас. Ти! Ти! И от тогава аз съм. Разбирате, това заповяда, това прави, това прави. И затова има неща, които трябва да се съобразяваме. Трябва, ако искаме, ето сега, искате ли да бъда, да бъда при вас? Искам събранието ви да се събирате чисти. Не искам нечисти да събирате на събрание. Не искам нечисти. Събранието да се очисти пода, да се помете и да се измие. Три пъти ви събожда рощеска, Святия Дух да бидува. На Господната вечера нищо да няма на маса, нищо, освен чашите и хляба. Има неща, които не мислим, че е така. Но това е жертвеника, това е жертвеника и ние си слагаме отгоре, когато искаме, дали върху масата и... На амбона, на столовете на амбона, да не сядат жени нечисти, ще пострадат. На амбона има три стола, те си качат и седат отгоре на стола. Ами ще пострадат, ще пострадат, аз съм чистъл от кръвта им, защото те не искат да слушат. Идва една сестра с Ала, няма защо да я крия, Ала с годеника си. Канат ме, да, и покана неделя сватба. И когато поемам поканата, чувам, не благоволявам в тая сватба. Не благоволявам в тая сватба. И аз се стреснах и казвам, Ала, ти да не би в неделя да си не разположен. Да, обложете сватба. Защото аз знам, аз съм видял прочете си как Господ откри на свещеници, че някои жени са неразположени и той ги изобичи. Господ открива. Ето това е говорил тук в църквата пред, пред Бога. И в неделя Илия ми вика, айде да ходим на сватба. Нали, отложихте ли сватбата? Ами пастира казал, баби ни деветинини, какви ги разправя това Петър Бърър? Баби ни деветинини, това въобще няма значение. Тя жената, да не би жената, да не е чиста. Но има един период, когато е нечиста, така пише Библията. Така е. Не благоволявам в този брак. Ожениха се, много голема сватба дигнаха. Показва се, че той е нейния годеник. За някакви баща му е някаква голема фирма, издадиха пистолети, гърмеха в ресторанта, страхотна сватба, страхотни салтанат. Пожели са Ала, забременява момче, минаха 5-6 месеца и той я напусна. И тя роди детето, Степан мисля, се казва детето, и сега е самотна майка. Защо е самата майка? И сега ще ходи там заедно с Майя да вики да крещи. Защото не послуша. А защо не послуша? Защото пастира. Пастир ли? Това е задача на пастир. Да казва на народа издол, да различава чисто от нечисто. Свято от несвято. Да учи народа. Дали можеш да се отложи тази сватба? Един месец. Един месец, една седмица, нали, да измине, да се очисти, да се измие, да бъде както трябва. Защо? Ами защото там тя отива и оскърнява цялото богослужение.
И православната църква ще я помазва с Ирод. Нали, ще дойдат, ще венчават, а тя е нечиста. Тя не трябва да влиза в църква? Тя въобще не трябва да влиза, но една сестра ми попитала свещеника. Когато съм неразположена, може да влизам в олтара. По-рано вика, не можеш, ама сега може. В олтара? По-рано не може, сега може. А какво е това? Отстъпление. Това е отстъпление. Всеки трябва да си знае. Нали, знаете, и мъжете, когато сте чисти, писано е Библията. Не пристъпай. Ама нали, това е до довечера. Не е до довечера, не е до утре вечер. Том си не чист, вън подстан, там. Иначе цялата армия губи войната. Губи войната сега гледат там за тия по Пловдивската гора за свети цар Борис. Българите не знаеме, че Симеон е бил разбит. Армията на Симеон е била направена пух и прах от маджари. И България ще ела да изчезне. И цар Борис е в Охрид манастира. Той се връща в Плиска и заповядва на митрополит. Целият български народ три дни после молитва. Три дни пълен после молитва, като по времето на Естер. Това е записано в летопис. И тогава същата тая разбита армия разбива маджарите и маджарите ловят пред Дунава, бега там и се освобождава територията. Иначе България щяла да попадне под маджарско руко. Пост и молитва. Три дни. А ти работи учат ли се в учените? Не. Какво сме не учите? Великият Симеон. Най-великият Симеон. А падението на Симеон. И така, брати и сестри, моля ви да се огледаме не случайно. Брат Димитър преди няколко каза, проповядвам, пазете се чисти, пазете се чисти, пазете се, Господ иска чисти хора. Чисти, не оскърнени. Знаете, че в нас живее Святия Дух. Повтарям, това е случай един пастир. Приятели бе, добър пастир. Обаче, качи се амбона на бачо Киро и казва, Исус Христос на Голгота е бил разпънат чисто гол. И през нощта сънува, че един ангел, вървя с него по пазара, един ангел слезна отгоре и така като го удари, така отвършва се, като го плесна през устата и той се разболя от рак. Ракта бери е друг. Паднава в раквата Бога. Моля ми се за него, милост Господ. Милост Господ. Пълго и цели. Пълго и цели, той се върна. Обаче, той ангел ме пана за ръка и ми заведе в дома на друг пастир. Отвори вратата и ме ботна вътре в хола. И като ме ботна вътре в хола, той остана вън пред вратата в коридор. Виждам на една маса един човешки труп. Труп без глава. Човешки труп без глава. Обаче вътре страшно боли. Разлага се. И аз блъснах вратата и излезнах навън. И ангела ме пита. Защо бягаш? Страшно боли. Не мога, не можеш да седиш вътре. И аз не мога да присъствам там, където има грях. Грехът боли. Не мога да присъствам. Грехът боли.
Доколкото знам, той е пастир по време на комунизма, понеже имал 5 деца, имал много проблеми, натискали са го. Той е бил с голямо помазание, на мен са ми казвали сестри и брати, когато той се е молил, е ставало нещо, като приберих им. Вика офицерски жени, такива жени на министри или на еднакви. Обаче са го притиснали другарите, са излезли в клуба на атеиста и да кажа, че се е заблудил. Като е повярвал, че Исус е идва. Става, казва го и аз не знам как плаче този човек. Плачеше, викаше, Господи, моля ти се, Исусе, хълцаше, моля ти се. А Исус какво казва? А който се отрече от него, и аз ще се отрече от него и няма да го изпада, като са него и тяга. Затова може да дойде тежко време. На никаква цена не си прави сметки, да сега да се отречеш, па после да се каеш. Нали? Аз се отречу, а после се покая. Защото не знам. Отречеш ли се, ставаш труп без слова. Добре, да се молим. Но преди това дадох думата на брат Тодор, а па не му дам думата. Нека да чуем няколко думи. Не няколко, колко Господ му даде. Защото днес е хубав празник. Сега имам една молба към всички, които си пращат честитки така в интернет или по Viber, съобщения, картичка хубаво с икона на Света Богородица в разни варианти и пише Малка Богородица. Няма малка, няма голяма. Света Богородица не можем да я наричаме малка, в никакъв случай. В фолклора се нарича така заради това, че са близо двата празника сравнително. Единият е успение, наистина, когато успешно завърши земния живот на някого, както е с нея, това е, казва се и за някои от други от Божиите угодници, успение. Обаче аз си мисля, че ще направим нещо лошо, ако така се позоваваме на тоя фолклор и наричаме Света Богородица или празника, го наричаме Малка Богородица. Защото във връзка с тия разкази за братя и всичко друго, и сега, както казва за отричане, нека да си помислят всички тия, които се отричат от Богородица, дали не се отричат от тялото на Господа Исуса Христа, защото Той не го е получил от друго място. Нали? Тя и Богородица е Божия, но тялото като представителство на цялото човечество става чрез това момиче, Богородица. Аз се позволявам да я нарека момиче, защото тя е девствена и в момента. Вярвам го това. Вярвам, че Господ нарочно го е заложил това, да бъде девствена и да бъде свидетел на Божеството на сина си. Та, малко, кратичко, няма да чета. Днешният ден е деня за Рождество, да, на Света Богородица, а утре... Рождество. А утре е деня на родителите на Света Богородица, Йоаким и Анна. Защо? За да са два отделни дни поради уважението към тях. Така е дадено да бъде. Просто дори да не сме толкова сигурни, че в този ден приемете го като нещо, което, като един ден, в който уважаваме рождението на Божията майка. Както и във връзка с покриването ми. Не всяко нещо, не всяка Божия истина можем да я разберем, но нека да я приемем, нека да се доверим на Бога. В крайна сметка това е вярата, да му се доверим истински, напълно.
Какво като не разбираме? Ами, човешките възможности не са големи. Не, че Господ не ни е дарил, Той ни е дарил с огромни възможности, ама поради нашето лошо стопанисване на тия възможности, не успяваме всичко да разберем. Да. Та, как, интересно как Господ подготвя раждането на Божията майка. Дълго-дълго се е съвървяли родовете и стигат до Йоаким и до Ана. Те са живяли в Назарет, както може да се досетим, и Йоаким и Ана. Йоаким произхожда от Давидове род. Ана е от рода на Арон. Така че виждаме колко точно са подготвени. Щедри, милосърдни хора, за себе си изразходвали една трета от доходите, а другата трета са давали на храма, а последната са раздавали на бедните. Обаче, били скръбни, защото времето минава, а те не могат да имат деца. Знаете, че у евреите се счита за голямо нещастие бездетството и те тогава, понеже всички са очаквали да дойде Месията и който няма деца, няма възможността от неговия род да се въплати Божия син. Много интересно. И те се смущават също поради тая причина. И в един от големите празници, еврейски, които може би е добре някой ден да имаме малко време и за тях да говорим, Йоаким дошъл със свои роднини в храма Йерусалимския и искал да пренесе жертва на Бог. Храмът бил препълнен с народ, застанал Йоаким пред първосвещеника и му открил желанието си и първосвещеника започнал да го укорява, че заради греховете му Бог не го благославя с деца. При това положение той не е достоен да пренесе жертва. Йоаким се нажалил дълбоко, излязъл от храма и се утешавал с мисълта, че Господ е безкрайно милостив. По някое време скръпта му станала толкова голяма, че той не пожелал да се връща вкъщи, е отишъл в пустинята и там пасял стадото дълго време. Прекарал в молитва и строг пост 40 дни. Молял се усърдно Бог да се смили над него и да извърши чудо, да стане той баща, както някога Авраам е станал баща в дълбоки старини. Веста за тревогата на Йоаким в Йерусалим стигнала до Назарет и до Ана. Тя затъгувала дори и повече от мъжа си, читала себе си за причина на бездетството и като мъжа си започнала също тъй горещо да се моли на Бог и да облагодетелства, да я облагодетелства с рожба. Работейки в домашната градина, тя видяла в двора. Видяла сред клоните на едно лаврово дърво гнездо с малки птичници. Гледката на това щастливо семейство я хвърлила в още по-голяма скръб. Само аз, Господи, казала тя със сълзи на очи, съм мъртва и безжизнена, цялата природа те прославя със своите плодове. Всички раждат своите деца, само аз съм бездетна като безводна пустина. И така се е молила на Бога, ти си дарил на Сара в старините и син, чуй мен и аз ще ти принеса роденото от мене в дар, за да бъде благословено в него твоето милосърдие. Ана вложила цялата си душа в тая молитва и ангел Господен застава пред нея и казва: Ано, Ано, твоята молитва е чута. Твоите вопли преминаха областите. Твоите сълзи капнаха пред Господа.
ти ще родиш благословената дъщеря, заради която ще бъдат благословени всички земни родове. Чрез нея ще бъде дадено спасението на целия свят. Наречете я Мария. Ана веднага дава обещание, че ако роди дете, ще го даде в служба на Бога. Преди да сподели своята радост с мъжа си, тя отишла в Ерусалимския храм да благодари на Бога и там да повтори своето обещание. В това време ангелът Господен се явява на Йоаким в пустинята и му казва: Бог чу твоята молитва, жена ти ще роди дъщеря, която ще бъде ваша обща радост. За да се увериш в моите думи, иди в Йерусалим, там при златните врата на храма ще намериш жена си, на която вече е възвестена тая радост. Щастливите съпрузи се срещат в Йерусалим на оказаното място, разказват си взаимно за явяването на ангела и принасят заедно жертва в храма. Вероятно свещеника е бил друг. На 9 декември, ние празнуваме зачатие на света Ана. Ето, това е причината. И точно 9 месеца на 8 септември е рождението. Света Малката Мария е зачената точно на 9 декември. Ражда се Мария, израства като детенце, навършва 3 години и я завеждат родителите й в храма. И сега знаете историята, ние на 21 септември пък празнуваме Въведение Богородично в храма. Това е въведението, тук няколко думички се казват за него. Какво е интересно? Тя остава да живее там на 3 години. Значи, така, родителите изпълняват обещанието си, предават своята единствена рожба в служба на Бога. В това време при храма живеели в отделни малки стаи, може би кили, това е първообраз на съвременното монашество. И мъже отделно, и жени отделно, и девици, които са посветили, всички тия са посветили себе си изцяло на Бога и водили чист, благочестив живот. Те били предобрази, и тук се казва да, на бъдещите монаси. В тържествено шествие Ана се приближава с детето към храма. Ана и Йоаким. В ръцете девойки, цветя и свещи са вървяли в близост, така в съпровождане на малката Мария. За да посрещнат идващите Йоаким и Ана, с пеене са излезли от храма свещеници, даже с първосвещеника. Как са разбрали, че такова едно детенци просто им завеждат те да излязат? Има откровение Божие. Ана поставила малката Мария на първото стъпало на храма. Е имал 15 стъпала, обаче не знам дали сте го виждали и на картини, и на рисунки, и стъпалата са едрични. Не са сегашните стъпала е по толкова високи. Не са толкова високи. Повече са. Така. Тя е поставила на първото стъпало и 15 били тия всички стъпала. И какво се случило? От никого не е водена, от никого не е подкрепена. Мария се изкачва по всички стъпала. По чудо се е изписал по лицата на всички присъстващи. И така тя била оставена, разбира се, там горе посрещат свещениците, тя била оставена, както други девици, да живее при храма. Лишила се от родителите си, предадена изцяло на Бога. Баща е Йоаким, почива на 80 годишна възраст. Ана, като остава сама, се преселва от Назарет в Ерусалим, да е близо до храма. И даже си е взела такова жилище някъде, близо да бъде, постоянно се молила до самата си смърт.
така, в такава една възраст, обречена да изпита сиротство, малката Мария, стига до момента да приеме върху себе си дълга, да лекува сиротството на всички самотни, изоставени хора или сираци. Така става тя майка, утешителка и застъпница на сираци. Благодаря ти, Господи. Не е тайна. И в много евангелски църкви се проповядва да не почитаме майката на Господ Исус Христос, да не я наричаме Богородица, нито светиите, нито апостолите, но това проповядване е противно на Божието Слово. Господ Исус Христос казва: който ми служи, Отец ми ще го почете. Дали има някой човек, някоя жена, която да е служила повече на Исус от майка му? 9 месеца го е носила в утробата си, грижила се за него, служила му е, грижила се, докато е пораснал. И отец се почита. А какви са тия проповедници, дето казва, ние няма да я почитаме? Аз съм свидетел на една конференция, беха наслагали на столовете Ели Исус, Ели Мария. Богородица или Христос? Моля? Богородица или Христос? Богородица или Христос беше? Мисля, че Мария беше, защото Мария... Няма значение, те е Богородица, няма. Но, нали, аз напуснах тази конференция, но такива конференции не ви съветвам да ходиш, защото стават участници, как можеш да отделиш майката от сина. Освен това, проповядват, че ние не можем да прославяме Света Богородица, не можем да прославяме светиите и апостолите, но четеме в 17 глава от Йоанна. Исус се моли в Гециманската градина, своята застъпническа молитва и казва: Отче, славата, която ти ми беше дал, аз я давам на тях. Бог им дава славата си, а нашите проповедници казват, ние не можем да ги прославим. И защо? Защо не можем да я прославим? Защото ние сме... Еми, защото тя е като нас. Еми, точно като вас не е. Нали, аз го повтарам, защото на вратата на Бачи Киро бех се събрал едни сестри. Ами тя е като нас. Викам, добре, аз ще се съгласа да ви призная, че вие сте като нея, но има условия. Какви условия? Ами да забременеете без мъж. Без мъже. Да родите синове или дъщери, които като умрат или бъдат убити заради вярата, и ги погребете в третия ден да възкръснат. И тогава ще ви признават, че вие сте като нея. Е, ама тя е една обикновена жена. Не е обикновена. Не. Бог е избрал и апостоли, мъченици. Не е обикновена. Затова не грешете против майката на Исус. Повтарям това, което аз съм изживял. В моята работа имаше там един председател на профкомитета. Беше събрал хората от моята бригада, аз ходя там за материали назад там, влизам и той говори против майката на Исус. Говори нещо за майката на Исус, нещо се подиграва, смее се и хората се смеят. Аз обаче не вземах никакво отношение. Господ е допуснал. Баща ми отива да се почерпи с Бойчо ми. Той е мой и първи братовчет, мисля, на баща ми. Неговата съпруга е сестра на майка.
Той е бил учител по вероучение. Обаче са ми казвали отдолу към Марти хората, че когато той е говорил за Бога, се е посмивал. И учените, децата са разбирали, че той не вярва в Бога. Как биха да повярвам, нали, професор Тотоманов ми каза, как да повярвам, като твой Вуйчо, вика, говориш за Бога и се посмиваш. И баща ми бил с него в една компания, идва и ми каза, трябва да поговорим сега, за Дева Мария. Той! Никога не съм се опъвал на баща ми, така да скочи срещу мен. Той си стъпи съм. Чакай, викам, и слушай ме, и после ще ми говориш какво Вуйчо ми, какво е плескал там, където се събира. Сънувах сън, че с теб, баща ми, стоиме на синора на една нива. На полето, на синора на една нива стоим с баща ми прави. А на другия синор е Исус, стои ни наблюда. Исус мина през угарта и зора на нива, дойде на 2 метра срещу нас и каза, когато безчестят вашите майки, вие скачате да се биете. А когато безчестят моята майка, вие защо мълчите? Защо аз съм мълчал, когато той е председател на профкомитет да говори против майката? Защо ние мълчиме, когато някой пастир говори против майката ни? Защо баща ми е мълчал? Някои казвали са ми хората, че някой във влака от саранци напсувал и баща ми, не знам колко, нещо сигурно го напсува и той го е грабал и го е палил от влака. А аз съм скачал, някой ако ме напсува, тичам и почвам да си бия. Когато безчестят вашите майки, вие скачате двамата да си бия. А когато безчестят моите, вие защо мълчите? И аз питам всички християни, когато един антихрист се е качил на амвона и безчести майката на Исус и тя не е никоя, тя е родила 5 дъщери и 5 синове и лъже на амвона, вие защо мълчите? Ще ни попита Господ. Ще ни попита в съдния ден. Така че всеки да си извади извода. Абе, ви сега, нали ще ти кажат тия, братът, ти си имаш това убеждение, аз имам убеждение, дай сега да не се караме, да не се разправяме. Твоето убеждение, що ме е противно на убеждение, убеждението на Божието Слово се нарича ерес. С еретиците говориш един-два пъти, като не разбират, отстранявай. Отстранявай. Така, ще се молим сега. Молитва за Давид. По сестра Калинка. Изчезнал е на 27 март, знаете вече. Знаем неговото место на хождение. Знаят неговото место на хождение. Да ние се молихме точно за Давид. Да, ама къде е? Това е майката. И за брат Иво да се молим за изцеление след направена операция на стомаха. Сега преминава през химиотерапия. Телефона е някой си. Некой не е този брат Иво, некой друг Иво, който му е направена операция. Значи знае се место на хождението на Давид. Брати и сестри, молете се за брат Павел. Натоварен за и за целия му дом. Сестра в Господ. Темонично отварен. Може би Павел на Теодор. А? Не? А, твой брат. Брат. Да се молим за Никола, 12 годишен
детска церебрална парализа. Не се получил неколку епилептични грчове. Бог да го изцери и освободи. Напълно не си имал грчове. Е, ние се молиме за него, аз се моля за него всеки ден. Може би той да му реагира. Ами да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ние грешните и недостойни малки човеци имаме тая възможност да се доближим до престола на благодата. Амин. Господи, към Теб можеше да вика един път в годината еврейския правосвещеник, но сега ние можем да викаме всеки ден и всеки час. Слава! Отче, святи и прави. Благодарим Ти, че имаме тая възможност. Молим Те да чуеш нашите молитви. Молим Те да чуеш за този наш брат Давид. Роднините знаят къде е место на значението. Но ние Те молиме той да бъде намерен и върнат на родителите. Молим Те за това момче, Господи, което е получило напоследък гърчове. Никола, дяволе, дух на церебрална детска парализа. Напусти тялото на Никола, напусти дома на Никола. Отивай там, където Бог ти е определил място и не се връща и не уврежда и това дете. Господи Исусе, Ти си умрал за това детенце. Смили се над него. Ако има наследствена обремененост, покри всичко, Господи. Покри всичко с Твоята кръв. И цери това дете. Молиме Те, Господи, за Иво, на който е направена операция. Ние не знаем кой е това, това е наш брат, но който и да е, ние Те молиме да се застъпи за него пред нашия Небесен Отец от Исуса Христе за Иво, да му помогнеш да дойде до спасително покаяние. Помогни Душе Святи да попадне мирният договор в ръцете му, да се обърне с цялата си душа, с всичкия си разум, да сключи мирен договор и ние сме уверени и знаеме, свидетели сме на това, как Божиите обещания се изпълняват и хора болни от рак биват изцелявани. Молим Те за сестра Олена от Долно Езерово, Казанлъшко, полна от рак на панкреаса. Господи, какво значи за Тебе панкреаса, когато хората чуват и лекарите се паникьосват? Но аз знам, че Ти имаш резервни панкреаси. Аз знам, че Ти можеш да направиш един панкреас за една минута. И затова Те молиме върху тялото на Олена, нов панкреас. Господи, аз съм свидетел как ме заведе насане при един кош, на който пише резервни части. И Митко Шишков беше с рак, с ръцейки по всички вътрешни органи. От тогава минаха 36 години и Митко Шишков е здрав, с нови органи. Халилуя! Молиме Те и за Олена. Да бъде с нови органи, с нов панкреат. Молим Те за Ивайло. Не знаем къде е опериран, кой орган. Но молим Те за Ивайло, Господи. И цери го, помилвай го, прослави се в него. Молим Те за ставите и костите по краката на сестра Джинка. Господи, ето тя изповяда, че когато е права, когато ходи, не я болят краката, но легне ли, започват болки. И ние Те молиме, ако леглото е осквернено, ако в къщата има някаква мерзост, открие я, да я изпърли от дома си и тя да бъде здрава, за да не я атакува лукавя от дома й. Молиме Те и за Боремира и цари колената й. Моля Те и за мен, Господи, и цари краката ми. Слава да бъде името Ти. Молим Те за брат Христо и цари краката му. Молим Те за Цонка и за целия дом. За Иво. Благослови ги и цари ги. За Иоанна
благослови и работата, и благослови и сина и Кирил. Молиме те за брат Тодор, съвършено здраве му дай, употребявай го на Божията нива, благослови дъщеря му. Молиме те за Панчо и неговия дом, за брат Иван и неговия дом. За брат Иво и неговия дом. За сестра Цветанка и нейния дом. За брат Иво. За Цветелина. За Васил. За Антуанет. Благослови ги, Господи, помилвай. Молиме те за тая сестра, която сега е до Цветанка, не мога да кажа името и помилвай я, Господи. Мария, сестра Мария, молиме ти за всички Мари. Днешния ден ги благослови, помилвай ги. Може би някои от Мариите са били родени на този ден и затова така са ги нарекли техните родители. Молиме ти, нека да пазят в паметта си, в спомените си, спомена за кротостта, за смирението, за послушанието на Дева Мария, на Света Богородица. Молиме те за Бойка и Цария, помилвай я, молиме те за подходяща работа. Молиме те, Господи, за брат Панталей, за неговия син. Пази го, Господи, да не се увлече по този свят. За Теменушка, благослови ги, помилвай ги. Молиме те за сестра Верка, за дъщеря и Първолета, и за внуците, и Димитър, за Симеон. Помилвай ги, пази ги, помагай им. Господи, смири се. Смили се за нашия народ, смили се за брат Ясен. Милост за Ели, Господи, за работа. Промисли за работа, Господи. Бъди милостив към не. Милост за нейния дом, Господи. Слава да бъдем. Молиме те. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. И царявай и премахай всяка болка и всяка немощ. Моля те за брат Димчо за съвършено изцеление. За дух, душа и тело. За целия му дом и род. За пълно изцеление, Господи, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове. Моля те за Лора и за Емилия, помилвай ги, пази ги, знай, че минават през такива изпитания. Пади им предна задна и странична стража. Господи, милост за Твоя народ, милост, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. И изцерявай, премахвай главоболия. Регенерирай увредени мозъци, увредени очи, увредени уши. Изцерявай гърла, трахей, бели дробове, черни дробове, жлъчки. Изцерявай панкреаси, стомаси, черва. Изцерявай генетали, изцерявай кости, стави, мускули, изцерявай и премахвай кожни заболявания. Молиме те и за психично болните, Господи, смири се за душевно болните, развържи ги, освободи ги и цери ги. Милост, Господи! Милост, Господи! Смири се! За брат Евгений, обади ми се преди малко по телефона. Господ да ни опази и да опазим вярата до край. Свърша да свършим пътя и да опазим вярата и да настъдим вечния живот. Благослови го, ето той изповядва вяра.
Помилвай го и благослови го. Благослови светлини неговия дом. Моля ти и за моята сестра, Господи, укрепи здравето и силите й. Много се притесняват за нейния внук. Дай да чуе добри вести и внука и да се ожени и да се узакони. Милост, Господи, за брат Христос, за неговия дом, за брат му, за роднините му. Моля ти за брат Теменушка, за сестра Теменушка, помилвай я, благослови я, пази я. Моля те, ако има други, които съм ги пропуснал, ти обаче ги помниш и ги виждаш, докосни ги тях, децата им, домовете им, роднините им, родовете им. Помилвай ги и благослови ги, Господи. Сине Давидов, смили се над всички нас. Молиме те, помилвай ни, благослови ни, цари ни, утеши ни, насърчи ни, Господи. Душе святи, изпълни ни с силата си. Моля те за Калинка, която е вече добре от това коронавирус, но много е ослабнала. Укрепи здравето и силите, защити и опази я. Молиме те за тия, които не са между нас, а са искали да дойдат. Те са, може би си мислят, че вчерашния ден си събирахме, но ще научат следващия вторник да бъдат между нас и те, и където да се скат, докосни ги, благослови ги, изпълни ги със силата си, Душе Святи. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че ни милваш, благодарим Ти, че ни прощаваш греховете, благодарим Ти, че ни храниш, че ни напояваш, Господи, че ни пазиш от всяко зло. Слава да бъде на името Ти. Слава Тебе, Господи. Благодаря Ти, Господи, и за днешното пътуване, че Ти изпрати една кола, катаджи да върват пред мене и аз да върва по тех, за да не нарушавам правилника. Благодаря Ти. Слава да бъде на името Ти. Ти ги прати пред мене да ме научиш да спазвам правилник. И те спазваха точно правилник. Къде 60-60, къде 80-80. Къде 50-50. Господи, молиме Те, помогни да се научим да спазваме правилата по пътищата като пешеходци и като водачи на моторни превозни средства и да не създаваме, Господи, такива неща, че да загиват хора, да бъдат ранявани хора. Моля Те да ни освободиш от този дух да се състезаваме по пътищата. Молиме Те да ни освободиш и от такъв дух да се препираме и да се състезаваме по църквите, защото Ти си, който ще прецениш кой Ти е бил верен, кой е бил верен до смърт, кой е бил послушен, а кой е бил непослушен. И затова Те молиме, освободи ни от всякакъв осъдителен дух. Слава да бъде на името. Милост, Господи, благослови страната ни и народа ни и допускай българи да се бият с българи, а тия, които злобеят, молите да ги укротиш, да се опомнят, да се свестят. Помилвай управниците, дай мъдрост и даде мъдрост на Соломон. А и писанието казва, при мъдър цар целият народ благоденства, при глупави управници народа страда. Моля Те да ни освободиш от глупави управници и да ни надариш с мъдри управници, които имат страх от Господа. Слава да бъде на името Ти. Ти сваляш царе, Ти поставяш царе. Ти сваляш управници, Ти поставяш управници и затова Те молиме да не бъде това волята на лукавия, нито волята на злодейци, а да бъде волята Ти, Твоя над България. Амин.
Нашето желание и нашата молитва е Ти, Господи Исусе Христе, да бъдеш президент, да бъдеш цар, да бъдеш господар, да бъдеш министър-председател на България, а човеците да се покоряват на Теб. Слава да бъде Нивица! Алилуя! Молиме Те, освободи България от духа на Антихриста. Освободи България от духа на лъжепророка. Освободи България от дух на анархизъм. Освободи България от дух на тероризъм. Удари на България мир и спокойствие. Слава да бъде Нивица! Алилуя! И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата Отче Святи и Праведни, с която нашия Господ Исус Христос ни е научил. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да даде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите дълги. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение се влезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и когото се прокланяме, и го славяме, на равното са и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За Христо виждам един тъмен кон, млад тъмен кон, така подкачен, малко е буен. А за Теменушка виждам едно ласо във въздуха, се движи, да внимава някой да ни я излъжи с нещо. Благодаря. Да я пане в примка. Да. Ще го кажа? Да. Не губиш времето. Здравей. Здравей. За сестра Гинка не беше много ясно, но виждам някакви лапи такива с ногти. За краката там да бъдат. Някакви лапи с ногти, ама не може да е котка или нещо по-големо. Гинка, тя ще отиде.
Лапи с ногти. Да, така, ама не може разберем котка е, нещо дива, котка е, трисли е, какво е. Някакъв хищник. Да, не бяха голема, ама не бяха и малки. Да те огледа дома. Ние сме ходили в нейния дом. Беше болен сина. Намерихме две торби с книги за изхвърляне. Тръгнахме да ги чвърляме. И когато вече на вратата да излезе, как ще да не. Върнете тия книги, те са на хами и ще си е много големи разправи. И ние ги върнахме. Сина и за съжаление почина. Книгите стоят там. Нека ми чуй Бойка, защото си мислите, това нищо не. Разберете ви, един пешкир ми е подарил някакви до този пешкир, има иероглифи. И аз виждам до пешкира един грозен черен, гол до кръста. Аз си паза пешкира. В името на Исус на последно мами. Разтарашуваш се, намери го пешкира и свърли го. Разберете ви, хора, Бог е ревник. Иска нашите домове да се очистят от всякаква мерност. От всякаква мерност. Ето, щом един път, втори път, кръстосал един грозен черен, там на раката. Седи и аз го гона в съня ми, той си стои и вика, паза си книга. Разрови книгите. Абе, няма, всички книги съм ги проверял. Един път, втори път съм ги редал. И една стара книга. Живота на Исус Христос. Живота на Исус Христос. И като я отворих вътре лъжи. Холи лъжи против Исус Христос. И тази книга седи по едно. Разбирате ли? Огледайте се, огледайте се, молим. Продължай, бъде. Ето, чудо ще ви кажа. Верно ли за Гинка това, което говори? Верно ли? Върна книгите обратно. Върна това. Нали дойде тук, го видяхте. Красивия Павло. Върна книгите, вложи се, веднага се вложи. Откараха го в раковата болница за преливата. Веднага. Разреши на Димчо да изгорят книгите. Веднага се подобри. Отива при неговите сили. Изпълват ме сили. Оттам пак отива там при тия антихристи, какво са правили, не знам. Продължавай. Затова му отче 12 годишни с гърчовете. Никола. Никола. Виждам една тъмна бутилка, като от вино, без етикет. Мисля, че имаше и тапа отгоре. Тъмно зелено, тъмно кафе, по-скоро тъмно. Бутилка, без тъмно. Като от вино. Еми, се молим, ако има някаква кръвлина, защото може да има неговия прадедо, дедо му и така нататък, може да се убили. Да се извършили убийство, кръвта вика за отмъщение и тия деца. Нали, тя цонка си отиде. Нали, тук ли е цонка? А, не, втора. Това камарци, има един случай, когато трима мъже изнасилват едно момиче. Така го изнасилват, то е младо момичеце и то умира. За тия хора им се родиха по две, на първия му се родиха две деца. На първия му се родиха две деца. Едното дете беше няма. А там хората предполагат целото, че тоя е натискал устата и за да не вика, и детето му се ражда няма. Млади мъже. Тегна годините на изнасиленото момиче и умря дъщеря. Роди му се момче, порасна, обеси се. Така, накрая умря и бащата. Така завърши тоя изнасилвач. Втори изнасилвач. Ражда му се момче, стига годините,
на изнасилването момиче и го прегази влака долу това. Прегази го влака. Ражда му се второ момче. Порасна, стана тракторист, разболя се от рак и умре. Накрая умре и бащата. Третия изнасилва. Те са били четири души. А четвъртия викал. Абе, оставете това дете, бе, диваци, какво правите, бе, обясняхте ли, бе, какво ви стана, бе, какво ви стана, бе. Трети изнасилвач. Ражда му се момиче, стига годините на изнасилващ момиче, разболя се от епилепсия. Срещнахме се с това момиче. Заповедах на духа на епилепсията да я напуста и той я напуста. Обвиниха ме мене, отиша и казали на баща ми, че аз съм я водил преди евангелисти на Бачо Киро и там били я изнасилили и затова тя отравяла. Защото Ванка им е казала, че като почне да живее полов живот, ще отравяе от епилепсията. Аз бех и дал едно евангелце и те вземали и унищожили евангелце. Целият род ги изтреби го. Целият род на това момиче. Единият беше партиец секретар, другият беше не знам какъв. Не може да си представите какво стана това. Господ е ревнив, нема. Ражда му се момче. Порасна това момче, стана крадец. На 7 години го караха в Панчарево, имаше за малолетни престъпници Макаренковско училище. И аз го питам, той беше на 7 години. Поле, какво ви учат там, бе? Какво ви учат там, бе? Тие Макаренковски. Абе, вика, показват и филми. А какви филми? Абе, най-различни филми за бандити, вика, за полицаи, за войни, за това. А на тебе кой герой от филмите, това дете е на 7 години. Кой герой от тия филми най-много ти харесва и той вика? А кой бе? Абе, Жоро Бандита, вика. Жоро Бандита? Ти не можеш да си представиш Жоро Бандита какъв. Мисля, че съм гледал и аз това филм. Това е един войник, който идва от фронта и се оказва, че сестра му са я пленили и са я вкарали в един публичен дом. И той е бандит, нали? Става бандит и ги трепе и винаги той излиза прав, нали? Винаги той е... То така е направен филма, нали? Той раздава правосъдие в Италия и Жоро Бандита и не знам дали е той, не знам. Но какво стана с това момче? Там се научи да отваря каси. Стана най-известният касоразбивач в България. И постоянно беше в затвора. И майка му се пита, какво става с сина си? Ами пуснат го и през нощта идва с колите. Тук е и свиркът и той дойде и вика, мамо, ако не отида с тек, ще запала в къща. Ако не отида с тек, ще запала в къща. Отиде, отвори касата, пак го карат за това. И накрая това момче си само уби. Така завършиха. Тия трима изнасилвача. Четвъртия доживя до дълбока старост. Над 90 години. Защото е викал, не пипайте детето, бе, глупаци такива. Разбирате ли какво прави греха? Е, сега по трамвай, по това ме срещат. Абе, какви глупо си говорили? Каква наследствена обремененост? Тонки познаваш ли? Ама аз не мога да се сетя. Аз ти кажа, нали? Сещам се за някой, ма дали... Да. Ама те са по-давна беше, ти си по-млада, аз ги помна, аз помна всичките тия деца, които... И това момиче, което беше от епилепсия, накрая загина по неизвестни причини. Кмета, говори с кмета, Пиженко беше кмет, викам, какво стана с Мария Шинкова? Ами намериха до съвета, вика, ударен от някаква кола и така е починал. И тия родове се затриха.
Ето къде е причината. Греха. Греха не ни е вирой, ни Бойко Борисов, ни тоя, ни оня. Греха е вирой. Оттам идва всичко. Има наследствена обременост. И сега ние се молим за това момче. От сърце му се молете. Майката толкова се е зарадвала, че ние ходихме с брат Тодор по тех. Помолихме се, той реагира, той тук реагира, крещи. И той вика се подобри. Ходихме си там на Виенско школа. Не можеш да си представиш колко съм щастлив, че детето почна да се подобрява. Обаче сега се е влошил. Получил е припадък, епилептични припадък. Трябва да отидем, трябва да огледаме къщата, да има дискове. Защото аз имах такова видение, че книгите са очистили, а дисковете ги падат. Искаш да кажеш? Ами аз тренер във връзка с гърчовете. Малко по-скъл, махни тази черест. Във връзка с гърчовете, той преди имаше много гърчове. Изпряха известно време и днес пак. Днес е имало, днес. Преди месец имаше много гърчове, спряха. През годините назад имаше много гърчове това дете. Постоянно. Спряха и днес пак. Сега пак? Да. Не е за първи път, искам да кажа. Не е за първи път, той си има ли по-рано? Да, спряха и днес пак. Абе, дух е това. А колко време бяха спряха? И аз се питах неги сега, казвам дълго време, не можа точно да кажа колко, значи няколко месеца, поне 4-5 месеца. За да има нещо, има нещо. Вижте аз. Нали я виждате Ради, майка. Ради, майка, отдето се молим. И се оказа, че сестра Иванка кълне на поразие. И мен ме кълне. Ето аз се признам, че и мен ме кълне. Защо? Не знам. Облегчава я духа тогава и я пуска на спокойствие. И като започнах да се моля за нея да гора това дух, тя почава да спи, скипти, нещо почава да скипти. Има дух върху. Защото той я мъчи и казва, кълни сега Димчо, кълни Петър Велев, кълни тоя. И като почне тя да кълне, той оставя на спокойствие. И затова тия хора, явно и там има някаква наследствена обремененост и ради така на сериозното вземе това. Да. Ние не можем да кажем. Куличев е изчистил там 32 души назад. Нали, в моите родини. От те да знам кой какво е правил. Почитам ги. Аз съм техен, техна плът и кръв. Почитам ги. Но се отричам от греховете им. Отричам се от греховете им. Деди, баби, какво са правили, баяли, какво са правили. Отричам се, обаче, знаем вече пример, ами казвам ви го отличен опит. Децата на хора, които са били комунисти, партизани и атаци, тоя дух ги преследва, разберете го. Те трябва да се отречат от това комунистически. Не само от баща си, а от самият дух на комунизма. Защото аз го усещам този дух на такива, като ги прави баща си последни вечер. Еми да, ама те са член, за да стане начало. Ама не е така. Той дух върви и изисква родител. Бащата се отрекал от Исус. Детето трябва да каже, не го признам това комунизъм, или това фашизъм, или това някаква друга идеология, или маоизъм. Тя видехте, мао. Показваме на Павлов, а бе изпредливо това мао бе, за кой ти е тук това мао? Маоизъм, има маоисти. И сега, нали говорихме в събота с Ради, а брат Петър трябва да има такива анархисти трябва да има. Ах, трябва да има. Кой ти каза, че трябва да има? Да създават анархия и бъркотия във света. Нали? И за това, огледайте се.
Нали, вие казвате, приемаме мирния договор, баща ми е бил член на партията, но аз се отричам от тази партия. Но, събирате се с приятели на баща ти. Те, баща ти беше, да, беше, нали, тази партия да направи добре, по-беше хубаво, като те управляваха. Край, не си се отрекал. Не си се отрекал. Разберете го. Защо? Защото ставаш си участник. И го казвам аз. Генерал Левен го каза. В Съветския съюз са избити 66 милиона. Милиона. И той го каза. И след няколко дни, айде, вертолетна катастрофа и си замина човек. Путин казва, 35 милиона са загинали във Втората световна война. Кой я подпали? Хитлер. И сега има такива моята борба и хора носят Хитлер, нали, говорят за Хитлер. Ставаме съучастници, автоматически ставаме съучастници. Добре, казах хората. Да не се препираме, се молеше. Ми идва този стих в Първо Петрова. Бъдете единомислени. Това просто ми дойде. Като пише бъдете, значи не сме. Това е вече от мен. Да не злобеем българи срещу българи. Това е мисля, че се отнася за управници, защото ми се припомня този стих. Да ти кажа да не ми се разсъдиш, ти много не го обичаш, защото антихристите са го казали. Първо Тимотея 2:1-2. Защото ми се казва, това е стих с обещание, за да помирим тих и спокоен живот, да се молим за... Сега вече се молим за управници, Господи, доведи ги да покаяли и така нататък. Дядин да имат страх от Бога. Ама като виждаш един управник, порите един път, два път, три път и той почва да хули Бога, сега... Без Бог, без Господа, ще направи България рай. Кво да се мола за него? Кво да се мола? Това е богохули. Това е отхвърля Бог. Направи ли България рай? Направи България, докара до национална катастрофа. И така. Ние пак се молим. Вразуми ги тия. Това ни се покаяли. А като ли искат да дойдат, ти се занимай. Избора е техен. Избора е техен. Така, за Никола, виждам едно малко средно-голямо черно куче, като болонка такова. И дух е това. Това че е обладава. Това е. Серебралната парица. За Олена. Непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. Амин. За Гинка, болки в тялото. Значи виждам една светла кола, четири врата. Това виждам, стои. Не знам какво ще рече. За семейството на сестра Цецка, виждам една разпрегната гальота. Нали знаеш какво е галиота? С големите колела дървени. Така. Ще спрат, разправете там при вас. Ще спрат. Ще застане мир. За Христо на Пантелей Теменушка виждам един кон, млад кон, див. Тъмен обаче, такъв като риш. Кон и подскача така, рипа, хвърля кътчове, не знам. Млади кончета. За Димчо е дигнал лека штанга над главата си. Това и преди го виждах и сега го виждам. С лека штанга, значи да. Не му е много тежко положението, okay. Но все пак е тежко. За Димчо, за Теменушка на Пантелей съпругата, виждам едно ласо се размята такава във въздух, да внимава да няма хване някой.
нещо, някой или нещо. Да не се хване, да не я хване някой. За тебе, когато се моли, че си спазвал правилата, след като си се движил зад определена кола, значи на Реното виждам на латински написано полиция. Е, дали не ги е страх, па вече е бела колата, дали? Не знам. Върху Реното пише полиция. Ами, духовната полиция. Духовна полиция. Да. Духовна полиция, какво трябва да прави? Господ ми даде пример. Тия полицаи тръгнаха отдолу към акции пред мен и където е 60, карат са 60. Където е 50, 50. Където е 90, 90. И така вървеха пред мен и аз по тях. Какъв пример ми дава Господ? Като тях. Те са земна полиция и спазват правилата, а ти трябва да бъдеш небесна полиция и да ги спазваш точно като тях, да даваш пример. Нека фърчат другите, нека те отминават. Какво като те отминават? И знаете ли за колко по-време бъде? Тръгнал съм от 3, и вече не, 2 часа. И ако бързах, ще да стигна в 3 часа. А сега стигна 3.15. Е, какво ще направя 15 минути? Какво ще направя? И си карам спокойно и усети колко спокойно караш, когато трябва да караш с 60 км на кръстовищата и ако ти изкочи някой, да ти искаш педала и ще спреш. Ако караш с 100, няма да спреш. Ще се отнесеш на некъде или ще стане катастрофа. Така стават катастрофа. Ако се спасат правилата, може пак някой да спал, някой получил удар, някой друг. Може да стане катастрофа. Ама точно ли е християните? Един пастир, нали от 50-та, брат Петър, ти па за правилата си писал там. Ма викам, ти ли ги не спазваш тия правила? Ти ли ги не спазваш? Еми не ги спазваш. А на погребението на Виктор Величев, Благовест Белев, вика, учил ме, вика мене, да не спазвам правилата. Е, и как те е учил да не спазваш правилата? И стърси го там на погребение. Значи може да не спазваме правила за движение по пътища. Давай да кажа. Така. Напоследък са загинали 16 души, това, което скоро не е било. И даже показаха един... Пак ли света ще викаме да дойде тук в църква? Света да извикаме да дойде в църква. Един камион беше паднал, ударил мантинелата и паднал и буквално се е изкрил и го търсят и не могат да го намерят. Та накрая са го намерили, разбира се, шофьора загинал. Така. Ти, Господи, бъди господар и цар на България. И виждам един танк, който стои до новото народно събрание, бившия партиен дом на площад Независим. И когато се молихме със символ верою, виждам заря на небето. Бог да ви благослови. Еми целият народ трябва да се моли. Амин. Има ли други видения? Има една част от песен за Богородица. А, добре. Ако искаш да я чуя. Еми да, изпей. Много е кратичка. Аз не се сещам за мелодията, но текста ще кажа. Рождението ти, Богородица, Дева, донесе радост на цялата Вселена, защото от тебе е изгря слънцето на правдата, Христос, нашия Бог, който развърза клетвата, даде благословение и като унищожи смъртта, дари ни със свечен живот. Амин. Искам само да кажа още нещо, че ще сетих, подалих го с брат Тодор, обаче виждам Мирослав на земята, вързан, ръцете са му отзад, над него един шлем, воин, държи меча, не му е отсекал главата, но е готов да му отсече главата. Това виждам. Да се помолим и за Мирослав, забравих ми го.
Господи, молиме Ти за всички, които не ги споменахме, които са тук или ги няма тук, между които и брат Мирослав и неговата съпруга и неговите дечица, Господи. Придай му вяра, Господи. Освободи го от този унил дух. Освободи го, Господи. Ти искаш, ето Ти казваш, нали това искам, Доме Израилев, да живеете. Нали това искам? Господи, няма такава болест, която Ти да не можеш да изцериш. Изцери го, освободи го. Освободи го, Господи, от измамите, от лъжите на дявола. Помогни му, Господи, да пие от живата вода, да не пие от матинеците на този свят, от мътната вода на доктори, на професори, на какви ли не лечители, но да пие от живата вода, защото Ти си възкресението на живота. Ти си възкресението и живота. Възкреси го първо духом. Първо духом възкреси душата му, а после и тялото му изцери. Смили се за Мирослав. Молиме Те, Господи, смили се за нас грешните. Смили се за нашите родини. Слава да бъде името Ти. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с църквата му на това място, с църквата му в град София, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин! Свири тържествена музика. Брат Мирослав, виждам една вадичка, но тече кал от тая вада, кал, синя кал. Вадичка? Ручич. Да, ручич, ема тече кал. Той слуша такива учители, да не го ти изсереди. Божието Слово, бе, хванете се за това Слово.